Здравейте, приятели! Започва 10-то видео, посветено на крадците на време. 10-тия крадец, това е лошия режим на сън. Лягате ли се на време? Стоим до късно, будим се изморени и губим часове през деня, защото сме неефективни. Смятаме, че когато стоим през нощта, ще свършим повече работа. Фактът обаче е, че на другия ден сме уморени, не можем да се съсредоточим, главата ни е празна и нищо не ни върви. Какво може да направим? Решавате кое е времето, когато ще си лягате вечер и си осигурете достатъчно време за сън. Когато сте се наспали, работата върви много по-леко, бързо и се спестява време. Коментирайте вие какво сте забелязали. Къде обикновено хората отдават безполезно времето си? С вас е Ирина Димитрова, ментор личностно развитие. Очаквайте следващото видео.